Заместник кмета по бюджет и финанси Полина Иванова представи докладна записка за актуализация на бюджета на община Разград за 2021 година. Още като приемахме бюджета, беше приет закон за изменение и допълнение на данъчно-осигурителния процесуален кодекс и бяхме в очакване РИОСВ да не възстанови част от преведените отчисления през 2020 година. Това вече е факт и за периода от 1 март 2020 до 31 декември 2020 година по сметка на общината са възстановени 392 512,85 лв. Това естествено трябва да даде отражение в бюджет 2021, като се увеличава приходната част в параграф 93.36, където се отчитат отчисленията и разходната част със същата сума в параграф 10.29 чистота. На заседанието на комисията бе разгледано и изменение на бюджета на община Разград, което касае предложение до Министерството на финансите за трансформиране на сума в размер на 375 000 лева от целевата субсидия за капиталови разходи. Част от тази сума не беше отказана за трансформация, което налага промяна в обектите, като обекти куш ремонт на мостово съоръжение на улица Вит в село Благоево на стойност 5 000 лева, и обекти куш ремонт на пешеходен надлез на река Берилон, това е техникум по економика 80 000 лева, отпадат като обекти, а се формира един нов обект, който е с наименование основен ремонт на пешеходен надлез на река Берилон до техникум по економика в размер на 85 000 лева. На практика промяната касае наименованието на обектите, за да може максимално бързо да се възползваме и да се получим средствата от целевата субсидия. 5 000 лева, които бяха планирани като текущ ремонт за мостово съоръжение на Цавитва Благоево, обектът ще бъде изпълнен, но с собствени средства на общината. На комисията бе представена и докладна записка за Общинската стратегия за подкрепа за личностно развитие на децата и учениците в община Разград за тази и следващата година.